Казвам се Албена Ситнилска, на 32 години съм. Занимавам се с таеквондо от 1997 година и с кикбокс, малко по-скоро. 15 европейски титли имам, 10 от които са на спаринг, в моята категория до 63 кг, 5 са на форма. Отборните не ги броя и те са доста. Световни, 2 пъти съм световно на отборно спаринг и на отборно специална техника с жените. Вице-световна, бронзова медалистка, пак от световна шампионка станах по кикбокс, кик-лайт контакт. Казвам се Вергилий Ситнилски, генерален секретар съм на Българска федерация по таеквондо, вице-президент съм на Съдийската комисия на Европейската федерация по таеквондо, председател съм на Съдийската комисия на Българската федерация по таеквондо, треньор съм на таеквондо клуб Фолкън по таеквондо, треньор съм на кикбокс клуб Скап Топара по кикбокс и съм съпруг на Албена Малчева Ситнилска. Таеквондо като спорт е сравнително едно от най-новите и модерни бойни изкуства. Това, че е ново, точно това го прави модерно. Така, философските учения от едно време са малко парафразирани за по-модерния човек. Говорим за древните учения. Таеквондо сравнително съществува от 11 април 1955 година. Негов създател е генерал Чой Хон Хи, генерал от Корейската армия. Тогава още Корея не се е била разделила на северна и южна. Той създава бойното изкуство като микс от традиционни корейски бойни изкуства, като собак, текион, и влага опита си в карате, защото той учил дълги години в Япония карате. И така миксира нещата и създава таеквондо точно на 11 април 1955 година. Тогава дават името таеквондо. Една група от 9 майстори. Популярно го прави научно обоснованите методи на физичните закони, които се прилагат при ударите с крака и ръце. Това, че за всяко едно движение си има обяснение. Биомеханиката също така е застъпена в голяма част. Примерно при нас изпитите за черни колани с един път годината и са 3 дни. Като съответно имат и писмен изпит на методика на водна тренировка на, да речем, ученици, младежи, подрастващи, национални и елитни състезатели. И така набляга се доста и на теорията, не само на практиката. По принцип е подходящо за всички. Това е едно грешно наложено мнение, че бойните изкуства са само за мъже. Напротив, за абсолютно всички са. Без значение от пол, религия и възраст дори. Просто едни напредват по-бързо, други по-бавно. Бойно изкуство не значи задължително състезание. Напротив, бойното изкуство значи начин на живот. Затова е достъпно за абсолютно всички. Започнах да тренирам таеквондо съвсем случайно с ученички. Видяхме обява в нашето училище и решихме да пробваме. При първото ми състезание бях още бял колан. На състезание по принцип не може да излизаш с бял колан, обаче ми вързаха син, просто за да излезна да играя. Играх срещу черен колан и ми беше много така уплашено. Обаче направих равна среща и оттам нататък тръгна вече всичко по-добре. Аз поне специално имам привилегията да съм най-горд с нея, защото мога да кажа, че имам заслуга за успехите и занимавам се с нея индивидуално и си я тренирам от 2003 година, откакто е тук в Благоевград. Непрекъснато сме заедно навсякъде. И така, участвам активно в спортната й кариера.
Като спортист е много дадена на спорта. Така. Ината и доста й помага. За нея всичко и винаги е на 100%. Дори и най-слабата среща, нали, с най-слабия противник, тя винаги е на 100%. Винаги е нахъсана за победа. И така, до голяма част успехите й се дължат на това. Като всеки спортист, и аз искам да спечеля златния медал. Мисля, че на всеки това му е целта, първото място. И всеки за това тренира. Казвам се Тодор Козлодеров. На 37 години съм. 6-ти дан Таеквондо ITF. Треньор в Клуб Фолкън, Благоевград. Отскоро и в национален отбор. Общо 6 пъти съм европейски шампион. Говориме индивидуално спаринг, форма, отборно спаринг. Един път съм вице-световен шампион. Бронзови медали от световния европейския, много. С Албена се познаваме от 15 години. Няма таеквондист в България, който да не е горд с нея. Тя е, може би, най-титулованата таеквондистка не само в България, мога да кажа и в света, в Европа. Не знам някой състезател с толкова много европейски титли. През повечето време, което прекарва в залата, дава всичко от себе си. Мога да кажа, че е страхотно. Отскоро съм им кум на тях с Верго, така, което не беше изненада за мене. Верго отдавна си ме беше заплюл. Просто беше изненада цялата сватба, защото ги чакаме повече от 10 години да се решат, ама накрая се решиха. Запознахме се на една Балканиада в Румъния. Всъщност ние се познавахме, нали, от националния отбор, но тогава взеха да прехвърчат искри между нас и нещо си играхме с нея, спаринг в коридора. И аз така тръгнах да ритам с краки, като съответно очаквах да блокирам. Тя не успя и малко заспа. Падна на земята. И аз почнах да се извинявам и така тръгна всичко. По принцип, ако си имате нинджа съпруга, просто в къщи чистенето и готвенето е пълна греда. Това е нещо, което не е за нея. Спортистите са горди хора, особено успелите спортисти, така че трудна работа вкъщи с домакинството. Както съм дошла в Благоевград, Верго ми е и треньор и горе-долу всичките си успехи, по-сериозни успехи ги дължа на него. По време на състезание не е с мене, защото той е съдия и няма как да разговаря с състезатели. На международни състезания си имаме треньори, които се водят треньори на националния отбор. И те предимно с тях контактуваме, докато Верго няма как да ми каже нещо по време на среща и да ме подкрепи по някакъв начин. Тайничко си стиска палци и така. Когато излизам за среща, се концентрирам преди това. Опитвам се да не мисля за нищо, да нямам нищо в главата, което да ме разсее. Излизам и каквото дойде на момента, трябва всичко се решава в момента на самата среща. Имам ритуал преди състезание, винаги, то даже по време на среща, като излизам, си потърквам с ръкавицата носа. И си мисля, че това ми носи късмет. Поне до сега е било така винаги. По принцип казват, че спортът е здраве, обаче когато се занимаваш непрофесионално с него, тогава да. Когато вече има професионални тренировки, състезания, е много трудно да се опазиш здрав.
трябва да има и възстановяване, обаче ние не винаги го правим това възстановяване и се получават травми. За сега не съм мислила да се отказвам от таеквондо, макар че съм имала такива контузии, които докторите са ми препоръчвали да се отказвам, но на мен това ми харесва ми да се занимавам с него и дава някакъв смисъл на живота ми. Аз не се чувствам по принцип на върха. Мисля, че мога още какво да покажа. Не съм спечелила титлата в таеквондо, световната титла в моята категория, а това искам да го постигна. Състезавам се в България преди всичко заради това, че съм българин.